Съжалявам си, не знаех. Сега трябва да започна отново. Ще го направим утре. Сега ще напишем да не го пипа. Сигурно ще знае да не го пипа. Време да си играем на игрите. Сигурно никой не го е пипал това нещо. Мамо, моята колко ми карта памет. Какво прави това? Запазва ми игрите. Окей, ще вие какво мога да правим. Сега трябва да играем да свършим играта. Мат, прибав се картата ли? Нали е за PlayStation? За Dreamcast. Трябва да свършим играта. Наполеон, ще ми помогнеш ли? Да, разбира се. Благодаря! Майко. Леле. Да не мога да е на менса. Спокойно. Отвън това. Имаш ли дъвки? Имам. Окей, сега ще дъвкаме. Виж това. Ето. О, благодаря. А видим дали е натоварена. Има неополен файл, да. Да го видя ли? Да. Окей. Ще го видя. Може да го видиш, ако искаш. Има различни игри. Хайде да отидем в моята къща. Включваме. Тук има много игри. Не повярвах на това. И аз. Там има много такива файлове. Какво значи това? Хайде да я занесем. Окей. Ще видим какво мога да направим. Пуваме. И аз ядеш го с лъзица, ли? Вкусно. Така. И запазеното. Мат. Аз имах PlayStation карта памет. О, леле.